Здравейте, уважаеми зрители! Това е традиционната ни рубрика, посветена на мачовете от световното първенство, букмейкър, анализ и прогнози. Добре дошли на нашите традиционни специалисти Велислав Вуцов и Гратиен Славов. Голямата сензация, новина номер едно, спокойно мога да кажа в последните дни от световното първенство, отпадането на световният първенец Германия. Нещо, което се превърна в традиция на последните три мундиала. Ще ви помоля да бъдете стегнати и обрани. Какво е мнението ви за това отпадане на германците и очаквано ли беше то? Подготвили сме, между другото, интересна статистика за това, което показаха германците в цифри. Вили? Аз нямам много коментар. Не съм изненадан, защото резултатите на германците преди първенството бяха лоши. Играта им също беше лошо. На фона на това лошо представяне и като предварителна ситуация, и като това, което продаваха като продукция, заслужено поемат пътя към Берлин, Хамбург, Франкфурт и там всеки кой от който грати. В фаза атака или в фаза защита бяха по-безлични. Германците, виждаме в фаза атака какво са предложили. Два отбелязани гола, общо 44 удара, от които 20 точни, 25 изпълнени корнера. Но въпреки това, струва ми се, тези показатели говорят, че наистина германците са били изключително, изключително безидейни и безлични в атака. При вкарани само два гола от три матча, коментарите просто са излишни в този случай. Разбира се, има и хора, които са доволни от отпадането на Германия. Аз съм един от тях. Но това е друга тема, за която може би в някои от другите предавания ще разискваме. Факт е, че Германия не беше това, което знаеме от предишните първенства, но по някой път се случват и такива работи. Всички големи са отпадали по един или друг начин, на едно или друго ниво. Но начинът, по който Германия отпадна сега, е доста болезнен за феновете на този отбор, защото тук видяхме някои доста тревожни неща. Първо, два гола. Това е невероятно. Второ, завършваш на последно място в група, която не е чак толкова трудна. Нали, може и да има и по-сложна ситуация. Но в крайна сметка Германия разочарова и затова се качват на самолета за Берлин. Вили, във фаза защита германците, като погледнем статистиката? Не, германците, какво да ги коментираме? Те се заминаха. Аз мисля, че трябва да обърнем внимание на това, което предстои. Германците, аз моите анализи не ги слагах в нито един момент, не ги слагах за фаворити в първенството. По проста причина, че имах възможност да им гледам контролите и с нищо не ме впечатлиха. Никой не мога да ме убеди, че в контролите мога да бъдеш един и след това някакви крила да ти поникнат и да станеш съвсем друг след един месец. Германците показаха последните 6 контроли, че имат 5 загубени или 5 неспечелени, само една спечелика. Когато си в такова състояние, не мога да очакваш, че ще бъдеш някакъв фаворит. Реалното е да отпадеш рано-рано някъде по пътя към титлата. И аз затова през цялото време тая поговорка, че всички играли германците били на финал, им казах, че този път тая поговорка няма да се случи. Предстоят, може би, като имам предвид големите промени в германския състав след едно подобно отпадане на европейско първенство, сега очаквам много сериозни кардинални дори промени. Дори да не бяха отпаднали, със сигурност ще да бъде променен в някаква степен състава, защото от последните 4 години, виждайки състава, който беше в Бразилия за миналото световно първенство, са настъпили доста сериозни промени, само треньора е същи и някои от футболистите. Да, разбира се, някои вече приключиха като Шванщайгер, но ще има и нови футболисти, те имат таланти и въпросът е до каква степен ще се реализират. Аз само това ще кажа, че падение е за немски отбор. Тимо Вернер да има централния нападател, да влиза Гомес на неговото место и Томас Мюллер да продължава да бъде национал. Играта на тези хора не са ниво Германия. Това е ниво, според мен, нещо. България, Македония, Албания. Тимо Вернер ще вкара гол, когато нещо трябва да стане там, наводнение, потоп, да вратара да отиде в командировка на противника. Къв Тимо Вернер, какви 5 левъка? Щом са тръгнали на световно първенство с играч Тимо Вернер и го държат по 90 минути в терена, няма какво да коментираме. И Томас Мюллер също. Коефициента на полезно действие, тук ако си бяхте поиграли да му изведете коефициент на полезно действие на Томас Мюллер, той нито участва в атаката, нито в защитата никъде. Там мотае. Абсолютно за Тимо Вернер съм абсолютно съгласен с теб. На един приятел по време още на втория мач на Германия каза, винаги е била силна, че откакто гледам Германия,
Това е най-слабият централен нападател на Бундеслига. Всички времена това е без коментар. Няма по-слаб и по-измислен. Другото нещо, факт е, че централният нападател на Германия си позволяват всеки мач да го водят на левия фланг, па на десния фланг. Само десен бек дет не го служиха да играе. Та не са сигурни въобще какво да очакват. Аз също така мисля, че те не бяха просто... Съставим не беше готов за това нещо. Едно е сигурно, уважаеми гости, уважаеми зрители, ще имаме нов световен шампион. Насочваме вниманието към най-интересните мачове и от осмина финалите и от следващата фаза. Преди това едно интересно мнение. Днес събеседник ми е Здравка Парапунова, състезател на финалиста за Купата на България в женския футбол Спортика. Нейната прогноза, кои са нейните фаворити и, разбира се, мнение за отпадането на световния шампион. Ами Германия още в контролите ги видях, че нещо им липсва в играта и жалко, че световното продължава без един от фаворитите, но понякога и това се получава. Смяташ ли, че някои от приятните изненади, визирам Белгия и Хърватия най-вече, могат да направят нещо на това световно? Да, това са отбори, които много малко хора очакват нещо голямо от тях, но пък те имат достатъчно качествени футболисти, за да стигнат до нещо наистина голямо. Според теб финал какъв ще бъде тази година? Уважаеми зрители, ето ги и мачовете, първите осмина финали от световното първенство. Франция срещу Аржентина. Един двубой, спокойно мога да кажа, който е очакван от феновете. 4 срещи помежду им до този момент, 2 в контроли, 2 в финали на световно първенство. Цели 4 победи за аржентинците. Но влиза ли като фаворит този път Аржентина? Нека да видим и първите прогнози на нашите гости Велислав Вуцов и Гретиан Славо, докато си говориме за първия осмина финал от световното първенство. Вили? И в никой случай не мога да бъде. Играта на Аржентина в никой случай не показва, че мога да бъде фаворит. По проста причина, че Аржентина показа сериозни слабости в защита, всеки матч получаваше гол и показа, че най-важното нещо, че основните играчи на Аржентина не са в добро състояние. След като основните играчи не са в добро състояние, не мога да се очаква нещо чрезвичайно супер сериозно или супер силно, по проста причина, че Меси няма нищо общо със себе си. Този Меси е някакъв друг Меси. Аз мисля, че тук е някакъв двойник негов е дошъл на неговото место. Не тича, не се бори, показва нещо и не показва нищо. Не мога да си намери този треньор, не мога да си избистри състава. Явно, че има сърдити хора в този отбор, че има хора, които така или иначе и не сме ги видяли. Аз лично тази Аржентина повече ми се струваше, че по-реално беше да отпадне по това, което показа. Не, че Франция много се е надскочила. Франция максимално прагматично, максимално така изчистено спечели първото место в групата с 2 мача, с които спечели с по 1 гол разлика. В последния гол мач срещу Дания беше една много сериозна тежка разходка, но най-малкото и това при всяко положение е от плюс за отбор на Франция, че в последния мач запазиха страшно много сили и енергия, докато аржентинците наистина воюваха с зъби и ногти да се доберат до този мач. Затова моята не случайно прогнозата е, че Франция няма да го загуби този мач. Едно хикс си дал. Точно. Под 10 корнера и половина в мача ми се струва, че и двата отбора от това, което гледах в повечето мачове, са корнерите са малко на брой. В френските мачове, в трите мача има по 6-7 корнера. В мачовете, където участва в Франция, са 4 на 2, 5 на 1, е такова е количеството корнери. Аржентинският отбор също не е кой знае колко такъв целенасочен да напада, да прави някакви неща, да изпълнява корнери. Даже в последния мач стигнаха до 5 или до 6 в мача с Нигерия, където превъзходството им предразполагаше поне, ако не друго, до такива положения достигнат. Аз мисля, че този мач започва от 0 на 0. Може би Аржентина да са с една идея малко по-търпеливи. Малко по-спокойни, защото за тях, нека не забравяме, и самото първенство започна неудачно с първия мач, който те не можаха да победят. И това, че не можаха да победят, ги вкара в една така роля всеки мач и всяка една минута да гонат, да искат на всяка цена да спечелят, което не го успяваха да го направят. Сега, може би, малко по-спокойни, малко по-неангажиращи, че мача 0 на 0 ще ги прати на продължение, евентуално на дуспи,
Франция също не обича да бързат. От това, което видяхме, Франция не се опитва на всяка цена да напада, да е активен. И затова аз лично мисля, че този матч върви повече към хикс и продължения и не много емоции. Затова 10 корнера и половина ми се струва това, което на мен е, така, на този етап ми се струва най-правдоподобно. Грети има различно мнение, ако съдим по неговата прогноза. Хикс 2. Той по-скоро клони към Аржентина. Все пак говорим за Аржентина, отбора, който беше на финала миналия шампионат. Да, тази Аржентина, която наблюдаваме в последните дни, в голяма степен няма нищо общо с предишната, но това се дължи първо на друг треньор, на други футболисти. Нали? Има доста големи различия. Но да не забравяме, че Аржентина си Аржентина. Там всичко може да се случи винаги, защото Аржентина е един от колосите в световния футбол. Не, че Франция не е. Но си мисля, че в този матч също, както види, че доста ще са предпазливи и двата отбора. Може би ще има едно надлъгване. Много е вероятно матчът да свърши и наравно и да продължи в продълженията и евентуални дуспи след това. Но да не забравяме, че от Аржентина падна така, на всички футболисти падна и много тежък камък след това класиране срещу Нигерия, защото каквото и да си говорим, бяха на 5 минути от хващане на самолета за Буенос Айрес. Това е истината. Така е. И още по-смешното е, че Рохо вкарва за втори път срещу Нигерия на второ световно първенство, както и в предишния матч, другите голове са на Меси. Има нещо много интересно в Аржентина в последните матчове. Разбира се, давам тук предимство в специалните залози за Меси. Той е лидера на този отбор. Той вкарва головете най-важните, нали, във всеки отбор, където играе. Предполагам, че и тук може би отново ще се намеси, защото може да се наложи отново да излизат, да се връщат от ада, защото Франция разполага с страшно много качество и количество. И поради тази причина този матч е крайно така любопитен и никой не знае в каква посока ще завърши. Преди няколко рубрики, след провала на Аржентина срещу Хърватия, Вили Вуцов имаше лекция на тема Лео Меси. Върна ли се на световното първенство с този гол срещу Нигерия? Ако този коефициент е 33 или 133,25, е добър, защото Меси тогава мога да вкара гол при за 133 коефициент. Значи, когато той пробягва разстояние, колкото пробягва вратара на противникови отбор, не гол да вкара, той няма да бие удар до края на първенството. Аз мисля, че ако там има един малко по-смел треньор, нормално е, когато имаш в отбора си Дубала, който един Дибала е един страхотен играч, който показва, че е страхотна форма. Всички се борят за него и той да седи на пейката, да гледаме как се разхожда Меси. Да, аз не крия пристрастията си към Роналдо, но не искам да се разочаровам от такъв Меси. Меси седи в игрището. Той седи, много отблизо наблюдава. Може би е по-хубаво някой да пробва билет да му вземе за някой матч, защото той наистина само гледа. Не, това, при това положение аз искам да виждам истинския Меси и мисля, че той не е готов. В момента просто не е готов. Сигурно е изморен. Сигурно е изтощен. Сигурно може и да е контузен. Ние не знаем, някаква причина има, то е ясно. Но то се вижда, че на него даже не му е интересно. Ако погледнем един матч, примерно, както ти казваш, срещу Хърватия, в последните 10 минути, когато Хърватия ги натискаше и ги надиграваше, всички се сбиха. Почнаха даже да ритат грозно, да преминават границата на грубостта, всичко. Само Меси продължи да ги гледа. 90 минути си ги гледаше, наблюдаваше си ги, само не си водеше бележки, статистически бележки не си водеше. Вили Вуцов дава предимство на Франция в първи осмина финал срещу Аржентина, докато Гретиен Славов, уважаеми зрители, е на обратното мнение. Втори осмина финал противопоставя Уругвай и Португалия. Също на пръв поглед много равностойна битка ни очаква между тези два отбора. Ето ги прогнозите на Велислав Вуцов и Гретиен Славов. Вили Вуцов дава предимство на португалците, докато Гретиен Славов е заложил на равенството в редовното време. Ами аз мисля, че на уругвайците им стана много да се промъкват. Те фанаха една група, в която определено беше първо слаба група и беше подходяща за техния отбор. Те вкараха това темпо да се играе по-бавно, по-монотонно. Определено имаха преимущество всичките мачове и не са надигравали, а излъгаха всичките отбори. Значи, заслужено победиха, но те ги излъгаха. Те не са имали некои кой знае какво преимущество. Кретаха и така нататък. Много силни двама нападатели, които могат да вкарат гол в всяка ситуация. От другата страна има един друг такъв нападател, който може да вкара гол от всяка ситуация, независимо, че изпусна дуспа в последния матч. Но четирите гола на Роналдо при всяко положение го оставят в играта лидер. Видя се, че като изпусна дуспа до края на матча, той беше отново, не отново, ами беше за първи път такъв тежест на отбора. Но първите матчове носеше отбора на гърба си. Аз предполагам, че този матч, както Гретиен по-долу гледам, от хикс няма да мръдне.
Затова давам и хикс на полувремето, защото мисля, че ако нещо се случи, то ще е през второто полувреме. Очаквам изключително пестелива тактика на двата отбора. Очаквам доста малко удари към вратата, очаквам доста малко емоции и положения. Може би, ако стане някой ранен гол, мога да промени цялото русло на среща. Но съм убеден, че и двата отбора ще прекарат мача в едно дебнене, в едно хитруване, в едно, бих могъл да кажа, даже ако щеше и мишкуване, такова кой по-мога да излъжи другия. Не очаквам да тръгнат много да се надиграят, не чакам много да тръгнат да бързат. Уругвайците са отбор, който най-вече убива скоростта в атаката на противникови отбор. Играят много пестеливо, държат топката. Те обичат да направят някоя друга контратака. В момента, в който поемат някаква инициатива в резултата, стават още по-пестеливи. Още повече убиват и затварят мачовете. Португалците се опитват да правят същото. Значи, два отбора с идентични стратегии и с еднакви мисления. Кой кого ще успее повече нещо да измисли в матча, аз лично давам едни гърди повече на Португалия, не на пътя на логиката, а на пътя на това, че уругвайците... Да, може би, и на пътя на това, че на уругвайците три пъти на наш език казано точно си им върза както трябва. Вкарах си голове някакви по 1-0 пестеливо, фанаха руснаците според мене. Руснаците се опитаха нещо да правят, нещо друго да експериментират. Така или иначе, късмета аз знам, че е до един път. Ако тук уругвайците продължат, ако успеят да победат Португалия, спокойно могат да стигнат и до финала. Грети, ти очакваш, ако съдим по твоята прогноза, много равностоен сблъсък с много битка. Над 3-5 картона в матча. Да, очаквам точно това, което съм дал като прогноза, защото си мисля, че този матч най-вероятно ще отиде към продължение, може и към дуспи, защото виждам доста изравнени така два отбора, които доста ще се пазят, ще внимават. Изключително сериозни защити, изключително груби защитници и в двата отбора. И затова съм дал над 3 картона и половина, защото напрежението ще е огромно. Който от двата отбора да продължи, отива срещу Франция или Аржентина. Така че няма да отида нещо по-леко. Само от предишния матч, нали, на Франция и Аржентина, само да добавя, че две неща. Че Меси вероятно му липсва Иниеста, и затова е толкова блед. И другото е, че Меси има картон, както и Роналдо. И знаем, че при два картона ще гледат и двамата до четвъртфиналите. Мисля, че картоните от групите отпадат. Ако това е така... Със сигурност. Нали? Сега във ведение картоните от групите вече не влияят. Сега почват от нула картон. Ако това е така... Да, не, това е сигурно. Аз го знаех. Картоните от групите отпадат до тук. Това е хубава новина, нали? И за двамата, защото и двамата имат картони, което ще отпадне. Така че аз очаквам Уругвай и Португалия равенство в редовните 90 минути. И кратки аргументи на нашите гости тази вечер за твърдите им прогнози за първите осми на финали от световното първенство. Велислав Уцов, Уругвай срещу Португалия под 2 гола и половина. И очаквам пестелив матч, както го казах от преди малко, да не се повтарям, очаквам изключително пестелив матч. Ако някой е смел, може да залага и за 0-0 на този матч. Както Гретиен каза, равен матч. Аз също някакви прогнози ми се виждат за равен матч, но не искам да съм много краен. Високия коефициент е сигурно по-добре за любителите, които играят с по-малко. Но за хората, които така наблягат на нещо, аз мисля, че този матч и да избяга, няма да избяга от повече от 0-0 за един от двата отбора. Повече няма къде да мръзне. Грети, точно обратна е твоята прогноза, само че за Франция и Аржентина. Да, мисля, че един гол и този половина. Матч ще бъде малко по-отворен в сравнение с Уругвай и Португалия. Франция и Аржентина достатъчно класни нападатели, а и аз тази игра си я поддържам от самото начало. Като очаквам да има гол и половина на един сравнително доста добър коефициент. Аз лично само мога да кажа, по моята прогноза искам да не я позная. Да стане един резултатен мач, да гледаме нещо хубаво. Но като гледам представянето на двата отбора, като гледам мислите, стратегиите и организацията на двата отбора, много съм не оптимист за това, че мога да ми избяга този мач. Добре, благодаря на Гретиен Славов и на Велислав Вуцов. Със сигурност ни очакват много интересни първи осми на финали от световното първенство, които ще обсъдим и занапред тук в студиото. С това днешното издание на традиционната ни рубрика Букмейкър, анализ и прогнози завършва.